Здравейте, аз съм Кегли Бега и тук с мен е Монстър. Кажи здрасти, бе. Здрасти. Днес ще играем Майнкрафт, Survivor. Айде да наберем малко дърво. Брат, бе, ми скочи. Къде има? Ева тук с мене, бе, тъпчо. Ето кокошка, ще го убият и набирай дърво. Мама ти. Тъпа кокошка. Има и трава. След този клип, може след 1-2 дена да качим такова, да ви покажем някои модове. Ако искате, напишете в коментар. Ево, набирай дървове. И направя крафтинг. Не, аз ти направя. Свията е. Айде, яла да събираш дървове. Чекай, Сега ще направим меч. Да, бе, верно. Забрих. Пуснете ми се, бе. Няма да си направиш нещо. Аз ще събирам за легла. Драги зрители, и може... Драги зрители, може... Не знам колко клипа може да качим на друга игра, например на Counter Multiplayer. С моя приятел ще може да играем. И... пак е. Така че... гледайте клип. Не абонирайте се за моя приятел. За моя приятел. Правилно там снимаме, как гледам да са животни. Добре. И сега къде ще си правим къща? И, драги запомнете, моят канал се казва The Clash Hex. Моя е Тодор Христов. Розова овца. Брат, ще набера дърво и Розова свършим. овца. Оте пайга, трябва ли? Жена. Тъйде. Я още, много да бъкнал. Чакай, бе, брат. Как се постави на хард? Верно ли? Не, верно. Леко долу на скелет, тук толци. Верно. Мечът ми е на изкачване. Я да влезем в пещерата, да наберем нещо. Драги зрители, знам... го бедра, Драги зрители, знам, че... Пали лава. Драги зрители, знам, че някой от вас не му харесва как да гледаме да копаем, ама... Древо ни оти... Аз ще набера малко. Яла, в пещерата има айрон, тук И тук при мен има айрон. пълно, ева. И кол даже. Крафтинг. Ти напри ли си? Кол крафтинг? Да. Ти от моя ли крафтна? Не. Крафт, бе. Аз ще набера айрон. Утре му там, Шук. Где в пинтата? Чекай, не трябва сега завих с камъна типа нещо пси айрон. Щупи се. С дървено не се щупи, бе, типа. Да, завих с дървено не се чупи. Аз съм казал камен, да. Марата просто. Ох, майко. Ареле. Така. Колко айрон имаш, бе? Николко! Ръчка. И така, хора, запомнете, че не трябва на нас да си правим ръчки, защото изглеждаме цялата Майнкрафт. Цялата версия. Да, затова този мод може някой от вас да го знае, ама ние ще ви го кажем. И Може да не е сега, в следващия клип. Очаквайте го. Какво е това, бе? Абе, брат,
Какво ти е това и ми лаги като телефона, като за... Лаги, А я ще тук видим. има айран, майко. Колко айран имаш, Дуа вече вика. Зле си. Абе, те чудовища, няма едно, бе. Не знам, който ние сме тук. Айра не, брат. Колко много. Нямам кирка. Аз имам. Дега. Соп, Не съм ударил. ти беше. Да. Има зомбита. Пази ме, като копалата. Аз съм каменен меч, така че... Охо. Те не са... Драги зрители, ако намерим зомбите за тепане, да знаете, че имаме мод за... Ротан флеш. Да, за ротан флеш да падат от зомбите. Той се казва Мич Фуд. Имаме и много други модове, като например Magic Wars, Миникарт, много от тях. Нямаме време да ги изброим. Редстоун. Redstone, такива. Аз вземи да спечеш айрона, бе, брат, тук има лава да вземи. Клипчето след малко може да го соприм. След малко, да, повече, бе. От дълго стана. Колко дълго, бе? Това няма и 10 минути, бе. Ще са, бе. Дай малко камъни да съберем. Не правя, аз не вече. Сега ще направим. късно стана. Така. Колко? Трябва ми. Не, аз си вече. Супер, залипам като това. Аз вие тук колко има. Ески до. Лата! Всичко стана много жълто. Мегата лава. Това няма нищо. Опа, та пасака изгоре. Дървото ги изгоре. Отга спря лавата, бе, човек. Не ни трябва. Ти вземихме. Да не ме удариш. За малко, без иска. Брат, сега къде киностуваме? Те ни изпибият. Ма вечер ли са на? Не. Опа. Слагай торчове, И хора, знаете, не ни бива чак толкова много в оцеляването. Ма пак гордо. Направи печка, бе. Ева ето горе някъде. Колко вълни има? Златна ябълка, сериозно. Златна. Златната. Ей ги. Я? Ти не ги виждаш. Ама на те почему падна? Ти нещо, тук. У. Я ме пак да си вия модовете. И хора, сега ще покажа един от новото ми модове. И аз на моите сега ще ви покажа. Гледайте, ще остава, Armor Star. Моите са малко Ender Chest, Lucky Box, Мич Фуца. Ето го, вижте го, това е Мич Фуд. Да го запомните. Да, ето го тук. Мич Фуд. Така. Ай, бързо те зомби. Мале, как си отворих модовете ми почна да лаги. Ай бе, направи легла. Аз съм толкова много. Колко имаш? 3 имаше? 4. 4. И аз имам 2, ай. Ендерман. Брат. И хора, запомнете нас, хич ни е страх от ендермени. От нищо не ни е страх. Сега по някакъв път глас ме. Това е ендер педал. Дека, бе. Ей го. Не казвай мръсни думи, бе. Има маленки деца. Пък. Где го е? За тебе. Тупо. Супер, бе, как да удари, бе, Ники? Брат, забрихме си изпечи, аз ще откажах. Не трябва да... Направай легла, бе! Легла направай, като тепам. Хайде, нате ги. Като тепам. Сериозно ли? Нате ги другата. Без искам. Направай, бе, ням. Аз нямам дърво. Ай, по-бързо. Ма нямам дърво! Нате го. Скелето! Ай, подай. Мъртъв съм, човек, мъртъв съм. Бързо идвай. Аз си там паза. Напри го. Напри две. Абе, брат. Слагай ги. Майко.
Айде бе! Лагай си, бе! Дека е другото? Его! Майко. Гей, баш до мен го напри то. Що е 10 минути вече? Аз ти легото. Тебе е легото ми. Вземи го твоето. Така, чуваме Ендерман наблизо. Горе че? Така бе, ял храна. Ти печка не напри. Кой ти казва? Напри ли? Напри. Ми отне остана долу да изпечем неща. Я да направим такова. Какво? Какво взеха? Дупка. Ама гъци тя. Вредите ли? Той е друга пещера. Я от тука поне. Айде бе. Крипър за тебе! Бега. Къде си? Тъпа свиня. Прекрасте. Така. Вредите ли? Крипърите. Аз от Майнкрафт много ги мраза. От един път на... Играм на Ники. Ники! Кой е едно? Мъртъв съм! Отъвам под бедрока. What the fuck? Къде пътна? Да си ти сак! Дек си бе, брат. What the fuck is Кой ти кара да ме удариш с мечо? Крипърът. Ах, та свиня нещастна, маля го намеря. Ай стига, бе. Тикля ги взема. Сега дек си. Не знам. Това е друг байом. Друг байо. Не. Мама, това пък. Сега не знам как ги намеря, ама... Кой ти кара да му удари с мечо? Ама, аз не да ме ударил с мечо. Ти му удари първо с мечо, след това крипъро. Дима крипър. Я така, ти удриш крипъро, набегне половинка сърце, той е гръмна, иде. Сега Пак. Сега не знам кой ки намери. Ако не е махаме от този сервер нов. Няма нов. Така, дами и господа, приключва нашия клип. И айде, чао!